Какво се случи с Apple в Китай? Изключителна стъпка в присаждането на органи и на какво са способни най-новите наномашини. Здравейте! Вие сте с 90 секунди. Китайският пиратски сайт 7659 се възползва от лиценза на Apple, за да разпространява безплатно огромен брой платени приложения от магазина на компанията. Потребителите могат да ползват пиратските приложения без да се налага да отключват телефоните си. Пиратите изпращат дори официално съобщение, в което благодарят на китайските потребители, че са избрали да ползват услугата им. Бъбрек, създаден в лабораторни условия, е успешно присъден на плъх в Харвардския университет. За създаването му са ползвани стволови клетки. Изработката на изкуствени органи се смята за свещения граал на биоинженерството. Откритието огромна стъпка напред в създаването на изкуствени органи за хора, което би елиминирало нуждата от донори. Наномашини, създадени в Калифорнийския университет Сан-Диего, са способни да неутрализират смъртоносни инфекции и отрови в организма. Микроскопичните машини спират действията на многобройни токсини, лекуват змийска отрова и ожилване от пчели. Смъртоносните отравяния са били неутрализирани по време на лабораторно проучване, проведено върху мишки. Вие бяхте с 90 секунди.